току-що селото екзекутира. Как се чувстваш? Обрява. Защо според теб играта не приключи? Защото има шефче беше. Да, шефче. И смяташ, че играта сега ще продължи ли? Да, поне един ден. Добре. Кои са хората, с които играеш? Ники и Сашо. И каква ви е стратегията сега да спечелите играта? Сашо играе много шашало, между другото, защото аз отивам и му показвам, нали, кой води, той тая, въобще не можехме да се уточним. Казвам така. За кои от добрите си научила нещо? Научих още първия ден, че Живко е глупак. Фу. Добре. Научих, че Дара е чайната дама, поне тя така ме каза. Да се добре или много не знам. Защо не уби тогава? Защото тя вярваше, че съм добра тогава и това спаси. харесвам. Добре. За другите, кои знаеш нещо? Научих, че Дани е бабата. Да. Малко, ако имаш смисъл, но тази роля ми беше дадена, като да ги давам така, че дадох на Николай. Добре. Каква ви е стратегията сега да спечелите? Това са Сашо моята стратегия. Тогава очакваме сега да екзекутират и някой добър. Надявам се да помисля, че съм лунатик и да екзекутират някой добър, за да спечелим ние. Да. Окей, благодаря ти.